Здравейте! Казвам се Боряна Колева и съм на 25 години. Завършила съм бакалавър и магистър по счетоводство в Университета за национално и световно стопанство. А днес се развивам както в тази сфера, така и като треньор по електромускулна стимулация на тялото. Вярвам, че човек трябва непрекъснато да се усъвършенства, да търси нови знания и да предизвиква себе си, защото именно това ни изгражда като личности. Моята мисия е да насърчавам хората към по-здравословен и осъзнат начин на живот, да тренират и да се грижат за себе си. Голямата ми страст е пътуването. Обичам да откривам нови места и култури, но най-истински се чувствам, когато съм сред природата. Обожавам разходките в планината, походите по екопътеки и изкачването на върхове, а през зимата любимото ми хоби е карането на ски. Конкурса Мис Грин България 2026 година имам честта да представя моя роден град Благоевград. Град сгушен между величествените планини Рила и Пирин, изпълнен с живот, младежка енергия и красива природа. Място, което съчетава традиция и съвременност и вдъхновява хората да бъдат активни, свободни и свързани с природата. За мен участие в Мис Грин България не е просто конкурс, това е кауза. Кауза да покажем, че естествената красота е сила, че грижата за природата започва от грижата за самите нас. Искам да вдъхновя повече хора, особено жени, да бъдат уверени, да се приемат и обичат такива каквито са, защото истинската красота не е съвършенство, тя е автентичност. Аз съм Боряна Колева и вярвам, че зеленото бъдеще започва от нас.